И здравейте хора, тук съм с Пепи. Ето го. Може да кажеш здрасти. Здрасти. Днеска ще звъним на някакви рандом номера, просто ти измислихме. Абе, шата пласка. Сега, първият ни номер е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дай някъде с друго да седнем. Добре, къде ще седнем хора? Не знам. Але, там, близо до студията. Окей. Защо е включено? Включено ли? Не е включено. Да е. Ето, виж. Ела виж. Чай. Виж, тук. О, да. Е така, тук те туртина. Така, значи... Не може да мръднеш, иначе се включва нещо. Добре, хора, значи ще звъним на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и така. На нещо ще звъним. Набира. Вижте номера. Втора номера. Какво казва? Чуйте. Трябваше да там да стоим. Чуйте какво казва. Чуйте. Този номер вече е закрит. Кажи номера. Вижте. 88 или 0881 Ето този номер. number is already closed. To contact us, Въпреки, че тук се чува много. Не си нося това за телефона, но... Сега този телефонен Карай. номер, хора, този телефонен номер е... Това преди е било на А1 номера за помагане с телефони, за оправяне. Сега той ми каза да набера 0888 123. Я да видим сега какво е това. краният номер е грешен. Добре, за сега, както виждам, не работи. Към... Но има още един номер, който е звездичка 888. Ето този номер трябва да е също на А1. Дай да видим. Здравейте, свързахте се с центъра за обслужване на Тигно. For English, press 1. Да, Проверите. както виждате, това е също на А1 номера. Сега ще звънем на звездичка с 777. Ще номера сега да видите на... Не знам ли аз. Транскар, добър ден, Георгиева ви слушам. Ало? Чухте ли? Сега ще извикат полицията на нас. Чао! Няма да извикат полицията. Едва ли. Не, сами се обади и кажи, че без искаме сме звъннали. Чак сега се върнем хора. Тук сме. Без да исках, звъннах и Моля, изчакайте. Да, няма да плача. Баш. Добре, хора, сега ще се обадят на полицията и чао. Няма чао. Ние сме звъняли. Сега ще изчакаме малко. Може и майка ми да разбере за това и да ме набе мамата. Какво друго сега ще правим, хора? Не знам. Ако звънне, пак кажи, че сме звъннали на грешния номер. Да. Сме се опитали да звъннем на един наш приятел, който има почти същия номер. Да, няма номер с звездичка. Има много. Да. Хора, тук минават хора. Ще ми не беше майка. Ама мога бе. Той е от хора. Вот съм, да. Ние сме сами, няма тук родители. Защото сме големи. Сега чакаме да Сега е звъним. 5 часа през нощта. Ако звъним, човек, сега те ще се оплакат. Тук, можем тук също да снимаме. Ако застане, извините. Това е просто звъним на страшни, на някакви рандом номера. Нали, хора? И падим по цял ден. Чакай да не падна, бе, ще та фана и ще та убия. Басикам. Така, сега хора, не знам на кой друг номер да звънкам. Ще се върнем, когато измислим номер. Измислим номер от... Хора, просто измислихме някакъв номер. Разговорът не може да бъде осъществен. The call cannot be...
Еми, както виждам, този телефонен номер също е закрит. Да. Просто звъняхме на някакъв си номер. Рандом, който аз измислих. Сега ще се върнем когато. Пак е известни. Добре, хора, тук сме. Не, абонатът не отговаря. Стига, бе! Какво? Абонатът не отговаря. Какво точно това? Какво трябва? Това означава, че си е пуснал телефона на Silent Mode. Или просто си е на Do Not Disturb Mode. Еми, хора, ще се върнем, като измислим още един номер. Добре, хора, върнахме се и се звъним. Такъв номер не Не! Добре, ще се върнем, като трябва да намерим нов номер. Чао! Добре, хора, просто сменихме някаква. О, работи! Сега гледайте, чувайте. Здравейте, преди няколко дни ми звъннахте. За какво ми звъняхте? За какво ми звъняхте? Защото преди няколко дни ми звъннахте. Звъннахте, защо ми звъннахте? Аз съм на 9, защо ми звъните? Е така непознат. Не съм. Звъннах на номера, който ми звънна преди няколко дни. Добре. Чао. Странен. Хората ще най-яке... Ай! Чао. Чао, хора.